Храмът в търговишкото село Алваново отново отвори врати. Жителите на селото събраха необходимата сума за основен ремонт и за първи път от много години в храма има църковна служба. Храм Света Троица е построен през 1869 година. Десетки години той не функционираше и беше заплашен от разрушаване заради много течове от покрива и паднали мазилки. Преди Велик ден наш екип се срещна с жители на селото, както и с членове на инициативния комитет за възстановяване на храма. Последните средства ги събрахме благодарение на вашата медия, на кампанията и то предимно на хора от страната. И така църквата вече ще бъде отворена заедно с метоха. Хората са останали много очаровани. За първи път такова нещо става масово. От много години толкова хора не са посещавали църквата, но останаха много доволни. Хората от Алваново събират 15 000 лева за ремонта. Сменят покрива, правят основен ремонт и на пода, възстановяват иконостаса. Днес близо 200 жители на селото се радват отново на един от най-старите храмове в страната. В селото няма свещеник, такъв идва само по празници. На Велик ден аз продавах свещи, беше много хора, аз не съм виждала толкова хора, винаги съм идвала, може би около 100 човека имаше. Много, много посещение имаше и хората бяха доволни. Благодарение на родолюбивите си жители, село Алваново има още интернет сайт с виртуален музей и библиотека, както и читалище с много запазени експонати от миналото.